Любимо място за почивка – гръцките плажове. А ние сме с чисто новото BMW M4 Cabrio. Карахме го зимата на сняг. Карахме и M3 и M4 на писта. А дали кабриолета ще се държи адекватно като купето, остава да разберем по планинските завои на Халкидики. Гледайте! Да, малко странно звучи кабрио с 4x4, но ако добавим 510 конски сили и 650 Нм, започва да има логика. Има ли логика то представяне в кабрио? Защото шасито, нали? И килограмите, нали? И да. Точни сметки на производителя, кабриолетът е с 45 кг по-тежък. Но всичко зависи от избраните екстри. Да, някои добавят тегло и понякога не малко. Усещат ли се те при каране по завой? Много каране по завой, спиране и ускорение. Не, дори с малко повече опит зад вулана няма да доловите каквато и да е била разлика в поведението. А ние наистина се раздадохме, за да сме сигурни. Както вече няколко пъти ви споделихме, това G поколение на M3 и M4 е много по-култивирано, особено при Hixdrive версиите. И нормалният човек спокойно ще може да го кара по-така, с доста повече увереност и сигурност, ако не преминава към напълно пистовия режим. Или не изключва напълно контрола на стабилността. Буквално трябва да проявите гениалност, за да усетите някой от гумите да приплъзва. Да, не говорим за български асфалт с ефтин варовиков чакъл, който се е полирал до пълна огледалност и е достатъчно замърсен. А за гръцки базалтов чакъл, който оцелява през годините и носи добро сцепление. Пениците за пътя в кола, която само до предишното си поколение беше достатъчно палова, за да си поддържа статута. Как изглежда? Отвън прави впечатление на всички. Фенове и нормални хора, които се возят на пасажирската седалка. Или изобщо не се возят. Моделът се откорява достатъчно много. Да, оставяме резервирани към предната решетка, но всичко останало от всеки ъгъл ни караше да го снимаме. А при свален покрив, дългата странична линия от всички предишни поколения на кабриолета е тук и пак изглежда чудесно. Вътрешността? Да, тук всичко е като при M4. Но заслужава ли си да имате опция да слушате двигателя и всички звуци, които възпроизвежда под открито небе? Да, винаги. Престрашете се веднъж в живота си да покарате малко някакъв кабриолет и ще разберете защо. След това всички седящи захлупени с покрив при открито и слънчево небе ще ви гледат лошо. Странно, но тук задните седалки имат повече място от при 8 серия. И може там да има хора. Възрастни. И да се чувстват добре. Да, багажникът не е голям, при смъкнат покрив. Но пак може да се събере нужното за няколко дни извън ежедневието. Техниката. С
Споменахме мощността на 3-литровия битурбо двигател, трансмисията 8-степена автоматична с хидротрансформатор и нови настройки, които са ускорили при включването. Спирачките са карбон керамични и скърцат, когато рязко бъдат охладени след натоварване, но пък спират зловещо, когато са сгряти. Да, има разлика при спирането при студени такива, но не е огромна. Какво е ежедневието с тази кола? Със сигурност ще го преживявате с удоволствие. А из 4x4 задвижването се превръща в целогодишна кола. Разходът на гориво. Смесеният такъв бе малко над 12 литра на 100 км при натоварен режим, което означава около 10 литра при спокойно каране. На кола с 510 конски сили. Заслужава ли си? Ако имате опция да имате всичко това, но и да гледате небето през близо 9 месеца, в които е възможно? Да, кабриолетите не са от живелица и могат да са перформанс кабриолети. А този от възможно най-комбинативните. Разликата в цената е малка. 8000 в плюс за кабриолета. Или 193 000 срещу 185 000 лева за купето. За разумното разходване на енергия е особено наболява в последно време. И точно това е най-силната страна на новото поколение на Kia Niro. В случая караме обикновения самозареждащ се хибрид, но в моделната гама има още и плъгин хибрид, който може да зареждате в контакта и чист електромобил. Един модел, замислен още от създаването си да обхване всички екологични алтернативи на стандартните DVG автомобили. Новото Niro определено се различава от тълпата. Дизайнът му е младежки, провокативен и различен, дори твърде различен. Ако предишното поколение с тумбестите си форми сякаш криеше екологичните си гени, то новото ръбато и футуристично Niro недвусмислено ги подчертава. Дали твърде модерната визия ви допада си решавате сами, но едно е безспорен факт – автомобилът изглежда отслабнал и смален, въпреки че всъщност е станал по-голям от своят предшественик. Отличителен акцент е C-колоната, която може да поръчате в различен цвят от основния на купето. Освен дизайнерска функция, тя има и аеродинамична. Има отвори, които отвеждат въздушната струя както от външната, така и от вътрешната и страна. Виждали сме подобни в суперавтомобила Ford GT. Дали тук е търсен същият ефект е трудно да се каже, но пък съвсем не е трудно страхотните задни светлини с форма на бумеранги, които са разположени широко именно върху C-колоните да ви грабнат окото. Отвътре ще останете изненадани от изобилното пространство на фона на външните габарити. Междуосието е увеличено до над 2,7 метра, което се усеща особено на задния ред седалки. И двуметрови пасажери биха се чувствали комфортно там. Багажник като 425 литра в тази версия също е достатъчно функционален. Оформлението на интериора е същевременно много модерно, но функционално. Материалите изглеждат качествени, а сглобката е солидна. Пред водача има един огромен извит екран с качествени и лесно четивни графики. Той помещава в себе си два отделни дисплея с по 10,25 инча диагонал всеки, но няма никакво видимо разделение между тях и изглеждат като един. Климатикът обаче е изнесен отдолу с отделни контролери, което е много по-удобно за използване. Имате и опция да свържете мобилните си устройства с нормално USB или с USB-C. За да използвате Apple CarPlay или Android Auto, това ще ви е необходимо. Иначе има и опция за безжично зареждане на телефона ви, а дори и пасажирите отзад имат вградени USB-C портове в гърбовете на предните седалки, което също е опция.
Най-достъпната от трите версии може да ви предложи градски и извънградски разход от около 5 литра на 100 км, тъй като при всяко спиране или движение по инерция зарежда малката си 1,32 кВт-часова батерия. Малка, но напълно достатъчна, за да отмени бензиновия двигател при ниска скорост и поддържане на равномерно темпо. Или пък да захрани електромотора с 43,5 конски сили, който да ви осигури незабавен тласък при нужда от ускорение. За движещата конфигурация присъства още 1,6 литров атмосферен бензинов двигател с 105 конски сили и 6-степенен автоматик с двоен съединител. Двоен съединител за хибрид е решение, което върши в пъти по-добре работата си от традиционните безстепенни вариатори. Разбира се, с обща изходна мощност от 141 конски сили и 265 Нм максимален въртящ момент, не очаквайте спортни емоции. Спринтът до 100 км в час отнема 10,8 секунди. Но пък благодарение на електрическите тласъци, изпреварванията са приятни и безпроблемни. Kia Niro самозареждащ се хибрид. Не е мощна, не е бърза. 141 конски сили смесено с 1,6 двигателя и електрическия. Но е супер икономична. Та в момента пише 8 на екрана, но това е защото идвахме от София до Бургас по магистралата. Ако я караме в град или в извънградско, тогава тези показания са 5,1-6 литра на 100 км. И бих казал, че това за една бензинова кола с доста добри габарити е много, много добро постижение. Тестът ни протече основно по магистралата до морето и обратно, където почти не можахме да се възползваме от предимствата на хибридната технология заради постоянното поддържане на висока скорост. Но и магистрален разход от 8 литра бензин на 100 км е доста прилично постижение за кола с такива габарити. Управлението е стегнато и приятно, много повече доближаващо се до това на хетчбек, отколкото на SUV. Всъщност обаче той и самият автомобил си е много по-близък до хетчбек със скромния си пътен просвет от едва 16 см. Окачването е характерно за корейците твърдо и подрусващо малко повече от комфортното. Стартовата цена на Niro започва от 58 960 лева с ДДС. Висока цифра, но сравнявайки с конкурентите, всъщност се оказва доста умерена. Шкода разкри новата идентичност на марката и плановете си за ускоряване на кампанията за електрически автомобили на специално събитие в Прага. Фокусът е върху нов дизайнерски език, ново лого и цялостно обновяване на корпоративната идентичност. Новото лого на марката всъщност представлява един стилизиран S или целия надпис Skoda и вече не използва скулптурни 3D графики. Най-голямото предизвикателство беше интегрирането на корона, чертичката над буквата S, която представлява важна част от нашето наследство на Skoda, така наречения хатчик на чешки. Сега той е интегриран в първата буква, казват от компанията. Логотипът на Шкода ще се използва по-широко от картинното лого на компанията. Символът с крилатата стрела, която у нас е позната като таралешче, се запазва, но също е претърпял трансформация, макар и не толкова радикална, колкото логотипа. Опростеното двоизмерно лого е много по-въздействащо, особено на мобилни устройства, и може да се прилага по-гъвкаво в различни формати, твърдят от Шкода. Другият акцент на събитието беше концептуалният модел Vision 7S. Той показва бъдещия дизайнерски език на марката. Изцяло електрическият SUV предлага щедро пространство за до 7 пътника и многобройни Simply Clever детайли. Концептуалният модел има батерия с мощност от 89 кВт-часа, което осигурява максимален пробег от над 600 км. Сред отличителните елементи на новия дизайнерски език са новата предница с така наречения Tech Deck Face и устойчивите материали в интериора. Интериорът предлага различни конфигурации за различни ситуации – за шофиране или за почивка. Позицията за монтиране на детското столче е иновативна. То е поставено на най-безопасното място в автомобила, интегрирано в централната конзола, която стига назад до втория ред седалки обратно на посоката на движение. Това означава, че детето е оптимално защитено, а пътниците на втория ред винаги могат да го наглеждат. Опционалната интериорна камера в задната част на тавана също може да предава видео от детското столче към централния дисплей на инфоразликателната система. Това позволява на шофьора и пътника отпред да виждат малките пътници през цялото време.